Владо, заварваме те да се подготвиш, изглежда, за бенефисният ти мач. Как върви подготовката за него и какво е чувството за последен път да стъпиш на паркета като състезател? И подготовката правя каквото мога. С тук момчетата от Левски тренирам, поддържам се. Надявам се да така да успея да се подготвя добре. И така, колкото до чувството, не знам, може би трябва да ми зададеш въпроса в понеделник сутринта. Добре, със сигурност ще го направя. Ще ти липсва ли пълните зали в Арена Армеец и Конгресна? Естествено, да чуваш химна, след като се откажеш на 8 май. Разбира се, тези емоции са неописуеми. Аз мога да пожелая на всяко едно дете, на всеки един младеж, който тренира, да изпита тези емоции. Да чуе химна пред тези пълни трибуни, винаги настръхвам в този момент. И това е нещо, което няма как да не липсва. Няма как да не те върна към многото мачове с националния отбор за всичките тези години. Кой мач винаги ще помниш в положителен план и за кой ще съжаляваш? В положителен план със сигурност ще помня мача, който победихме Русия 3-2 на Световната купа в Япония. Това е матчът, който ни класира на първата олимпиада, първата за това поколение. И матч, който за нас беше така исторически. В негативен план има така два матча, за които ни отделиха от нещо наистина голямо. Единият матч е с Куба 2010 на световното първенство, когато изпуснахме 100% в медал. И също нещо миналата година с Франция, когато победихме 2-0 и не успяхме да станем европейски шампиони. Сигурно често ти задават този въпрос. Това е голямата болка на вашето поколение. С Пламен Константинов, Евгений Иванов, Матей Казийски, че не успяхте да се класирате за този заветен финал и да се борите за златен медал. Да, така или иначе вложихме много, много усилия, но очевидно е, че не сме били достатъчно добри. В крайна сметка в спорта не винаги можеш да побеждаваш. Старахме се много, дадахме всичко от себе си през дълги години, но за съжаление другите бяха по-добри. Аз да ти кажа, помня един матч срещу Бразилия, 2006-та на Световната лига, когато ги бихте, бразилците бяха, мисля, че олимпийски световни шампиони с 3-0 направо, не им дадохте шанс да ви вземат нещо. Бяхте ти, Пламен Константинов, Андрей Жеков, Евгений Иванов, Христо Цветанов и Матей Казийски. И Теди Салпаров. И Теди Салпаров. Точно така, но да не забравяме, че ние ги победихме в групите с 3-0, а те спечелиха турнира 4 дни по-късно. Така че имахме силно поколение, както и сега има България силно поколение, но в този момент Италия, Сърбия, Бразилия бяха по-добри от нас. Добре, нека се върнем малко към клубното така ти представяне. Къде си се чувствал, в кой отбор си чувствал най-добре в клубната ти кариера? Най-добре като спортно-техническо усещане или като усещане човешко и... И за двете. Ми като извън волейбола, нали, да кажем волейбола малко, извън волейбола най-добре се чувствах в тур. А иначе като усещане за волейбол, със сигурност в Кунел. За Левски някакво думи, тук започна кариерата ти. Феновете тогава, между другото, много ходеха на волейбол, не както сега. Спомниш ли си тези години? Ами аз не съм съгласен с теб, защото не знам дали си наблюдавал тази година първенството. Беше много по-интересно, много по-посетено. Отбора на Левски, играйки срещу Нефтохимик в Арена Армеец, събра може би около 3000, може би малко по-малко, 2600-700 сега зрители в залата. Мачовете от полуфиналите между Арда и Монтана и след това финала между Монтана и Добруджа, залите бяха пълни. За съжаление, поради недостатъчен капацитет, имаше много хора отвън, останали, които не можаха да влезнат да наблюдават срещите. Така че не съм съгласен, че в момента волейбола не се гледа в България. Не, нямах това предвид. Имах предвид, че едно време Левски, когато играеше в Сиконко залата, винаги бълваше от атмосфера, от публика във всеки един матч, когато Левски печелеше почти всяка година и се състезаваше в Шампионската лига на волейбола. Така беше, но в
Да кажем, че тогава икономиката в България беше в подем и Левски беше финансово обезпечен. Надявам се с помощта на Петрол до година това да се случи. Отново Левски да бъде обезпечен и да бъде фактор в първенството. Добре, малко думи за Бенефиса. Да не разкажи нещо повече за шоуто, което ни очаква, световните звезди, които ще дойдат в лицето на Гърбич, на Вилфредо Леон. Как ще протече самото събитие? Ами ще има първата част така от нали, Бенефиса, ще има волейболни игри. След това ще има шоу, кратка шоу програма, която все пак ще оставим изненада. Самата волейболна среща с забавни интересни моменти по време на срещата, които ще също се все още изненада. След това ще има игри с публиката, включително наградата, така, леки автомобил, който ни е предоставен от Great Wall и един от хората в залата ще си тръгне с него. И в общи линии това е накратко. Добре, ще чуем ли още веднъж химна? Естествено в Арена Армеец, да се надяваме да е пълна. Разбира се, надявам се така съвсем скоро да знаем и кой ще го изпълни химна, акапелно, заедно с цялата публика, с състезателите от двата отбора. Това за мен ще бъде един много специален момент, тъй като ще им бъде последно. За последно. Добре, след този Бенефис, може ли да те очакваме в ролята на треньор? Сега си нещо като менеджер на Левски, т.е. ти се оправиш с проблемите на клуба, но може ли нещо като треньор да те видим? Ами аз преди Бенефиса в понеделник започвам подготовка за европейско първенство с младежката гарнитура до 20 години. Така че, да. Добре, успех в такъв случай. Благодаря ти. И аз те благодаря.